Дарик. Сега ще си говорим за биопродукти. В тази връзка да ви кажа, че в Добрич вече отвори врати първият биомагазин. Той се нарича Хармония и се намира в центъра на града. В него може да намерите хранителни продукти, произведени по стандартите на биологичното земеделие, биокозметика и продукти на натуралната парфюмерия. Там, освен, че имате богат избор от биопродукти, могат да ви консултират и какво да предпочетете, както сред хранителните продукти, така и сред продуктите на ароматерапията и натуралната парфюмерия. Аз разговарях преди дни с ароматерапевтът Валентина Славова, която представи в магазина продукти на световни и водещи фирми в натуралната парфюмерия и ароматерапията. Чуйте какво разказа тя повече за тези продукти. За съжаление, ароматерапията като цяло не е добре позната все още в България. Хората свързват етеричните масла с хубавите аромати и съответно усещането за релакс и отпускане, но всъщност етеричните масла са извлечени от растенията, не случайно се казват етерични, те са от най-висшата субстанция на растенията, техния етер. Те имат основно терапевтични свойства, затова и ароматерапията е вид терапия, с която може да се излекува човек на ниво психика, на ментално ниво, емоционално ниво и съответно и на физическо ниво. Етеричните масла могат да са прекрасно допълнение в нашето ежедневие, защото чрез ароматерапията най-малкото можем да релаксираме след работния ден, а освен всичко те самите могат да ни помагат да повишим имунната система срещу, особено сега в тези идващи студени месеци, срещу настинките и вирусите. Какви други области на приложение имате? Етеричните масла могат да се прилагат и в козметиката, прекрасно се прилагат по принцип в натуралните продукти, натуралната козметика. Те играят ролята, освен на аромати, играят ролята на консерванти. Не случайно етеричните масла са открити 4000 години назад, тъй като просто те издържат много дълго време и оттам и тяхната роля на консерванти. Освен в козметиката могат да се прилагат и в кулинарията, т.е. прекрасно заместват синтетичната ваниля, курите от лимон и портокал, които сме свикнали да стържим, а които по принцип съдържат доста пестициди и химикали и отцветители също. И съответно в аромамасажите играят много важна роля етеричните масла, защото се добавят към базисните масла и по този начин се прави един чудесен аромамасаж. Доколкото съм чула, в хигиената на дома, офиса също. Да, по принцип за дезинфекция на въздуха има масла, които могат да се използват за измиване на бани, тоалетни. Там също могат да се прилагат много. Ако трябва да споменем като примери, примерно лимона, знам. Лимона, чайното дърво, мащерката, това са масла, които действат антисептично, антибактериално, убиват бактериите. Те доста добре могат да се прилагат в тази област. Какво трябва да знаем за тяхното съхранение? Значи етеричните масла първо трябва да се слагат правилно, за да могат да ни служат и те на свой ред. Съхраняват се на тъмно, на непряка слънчева светлина. Когато се купуват етерични масла, те трябва да са в тъмно стъкло, тъмно кафяво стъкло, изрично по принцип. Съответно да се съхраняват в стъклени опаковки, трябва да се избягват да се купуват в пластмасовите. Тяхното след отварянето имат определен срок на годност. Аромата може да продължи да трае по-продължително, но самите химически вещества се изменят с времето, така че е желателно да се използват в дадения определения срок на годност. И това е по-общение със съхранението. За употребата на етеричните масла има малко повече специфични неща. Трябва да се знае, че те не се използват неразредени, с изключение на лавандулата и чайното дърво. Те могат да се използват и неразредени, докато всички останали масла трябва да са разтворени или в базови масла, така наречените масла преносители, или в алкохол, в зависимост какво се прави с тях, в някаква флорална вода за спрей,
или за парфюмна вода, или ако се добавят вече в кулинарията, могат да се разредят в мед, някакъв сироп, като например агаве сироп, или в зехтин, когато служи за дресинг. Освен етерични масла, тук ще се предлагат и биопарфюми. Разкажете ни малко повече за тях. Да, всъщност ароматерапията и натуралната парфюмерия са тясно свързани, защото и натуралните парфюми, както и в ароматерапията продуктите, са базирани основно на етерични масла, така че натуралните парфюми всъщност не са нещо ново. Бионатуралните парфюми, те съществуват много преди да се появят масовите парфюми, които са в момента на пазара. Просто на времето те са си били едни парфюми, но в момента необходимостта ни налага да разграничим по някакъв начин конвенционалните парфюми от натуралните парфюми и това е чрез тяхната сертификация за биологично производство. В натуралните парфюми се съдържат 100% натурални съставки, етерични масла, извлеци от растения, флорални води и биорастителен алкохол. Забранени са по принцип в бионатуралните парфюми да се използват животински съставки. В тях не могат да се намерят никакви синтетични аромати, синтетични консерванти, няма продукти на нефтопреработвателната промишленост, която в принцип се сочи за една от причините за алергиите в днешно време. И освен всичко, това, че в тези натурални парфюми има етерични масла, допринася за това те да влияят благотворно върху нашия дух. Защото обикновено ползвайки човек натурални парфюми, винаги се чувства по-добре, по-релаксиран и спокоен, именно благодарение на етеричните масла, които са в тях. Освен всичко друго, може би да кажем и, че те като цени на предлагане не са в никакъв случай по-скъпи от синтетичните. Да, именно по никакъв начин не са. Хората обикновено в първи момент, тъй като не ги познават като име и като марка, реагират странно, още че това е нов продукт като цяло натуралния парфюм, но като парфюм, който е марков, оказва се, че само 10% от съставките, които се съдържат, т.е. 10% от цената отива за съставките на парфюма. Останалите са за опаковката, за дизайна на опаковката, за името, разбира се, на парфюма, под която се лансира, и съответно другото е за маркетинговата реклама. И всъщност 10% само от цената е за съставките, а тези съставки са предимно продукти на петролната индустрия, за съжаление. Дълготрайни ли са като аромат биопарфюмите? Да, бионатуралните парфюми са дълготрайни. При тях трябва да се знае, че те се смесват с аурата, с собственият аромат на човека, така че всеки парфюм мирише по различен начин, за разлика от конвенционалните, където ние винаги можем да познаем кой с какъв аромат е. Тук аромата се развива по различен начин на кожата. При някои хора от аромата на кожата се усилва, при други изчезва. Затова е желателно те да ги тестват на своята кожа. Как да познаем истинските, качествените продукти от ментетата, от фалшификатите? Да, значи по принцип, когато говорим за биопродуктите, гаранцията за нещо, че е наистина био и че е качествено, това е сертификата за биологично производство. Основно сертифициращите органи, всъщност, които сертифицират, са БДИХ, немската организация, Екосерт, френската, и НЕЙТРО е всъщност европейска организация. Има и още други, но това са основните, по които може да се познаят. Съответно, трябва да търсите на продукта и логото, за да може да ви гарантира, че това е биопродукт. Всякакви други, примерно, рекламни трикове, като просто да пише на опаковката био, нещо, крем или парфюм това по никакъв начин не гарантира, че този продукт е биопродукт.
А продуктите, които се предлагат тук като козметика и етерични масла в биомагазин Хармония, носят тези сертификати? Да, те носят сертификатите, могат много лесно да се разпознаят, не случайно се предлагат в този магазин и предполагам, че може да се намери и сертификати на самите продукти, т.е. на сертифициращата организация, което е още по-голяма гаранция, че продуктите са био. И накрая, ако трябва да препоръчате на хората, защо да предпочитаме бионатуралните продукти? Да, това е много интересен въпрос, защото имахме такава дискусия, почти спор, нали? Защо казват хората, например, защо трябва да купувам био домати, защо изобщо трябва да му казвам, че е био, като казва, това е домата, който аз мога да откъсна от градината на баба ми или така нататък. И аз казвам, да, малко е тъжно, нали, че всъщност ние трябва да използваме това разграничение и да определяме едни продукти като био, а други просто продукти. Но, за съжаление, самите ние сме създали тази обстановка с всичките продукти, които всъщност са масово на пазара, които са използвани с доста използвани пестициди и химикали. Трябва да има по някакъв начин, по който да разграничим, че продуктите са чисти и здравословни за нас, а това са продуктите, които са именно сертифицирани от такива организации. И, за съжаление, на днешно време човек, който иска да се погрижи за себе си, за здравето си, трябва изключително и само да се обърне към такива продукти, защото другите, за съжаление, не му дават гаранция, че са чисти. Не са екологично съобразни, не са отглеждани в подходящ начин. И това са единствените критерии, по които можем да разграничим едните от другите продукти. В ежедневието, в което живеем, под влияние на стреса, хубаво е човек наистина да се храни и въобще да живее здравословно и пълноценно. Така че това не е модерно, нито е просто нещо преходно, това е необходимост. А наблюденията ви показват ли, че все повече хора се обръщат към тези продукти? В интерес на истината, като ги казвам всичките тези неща, ги казвам първо на база на моя опит, защото аз самата така живея и съм се убедила в това, че това е много полезно за мен и за хората около мен. А като гледам хората около мен, те самите все повече се обръщат към биокултурата, така да се каже. Дори хора, които в началото смятаха, че това са, нали, нещо преходно просто, установиха, че наистина това е необходимост, а не е мода. И пак казвам, човек, за да се убеди в нещо, трябва да пробва сам и със сигурност след като опита, ще направи разликата и няма да се върне повече назад. Пожелаваме си да има все повече биопродукти, не просто за да са био, а за да може хората да живеят пълноценно и здравословно.